Привет, приятели на традиционната стрелба с лък. Едни стрели, които са вече почти за изхвърляне. Виждате перата какви са, в какво състояние, пък да не показвам отпред остриетата. Доста зле, но мога да направим още една-две показни стрелби. Там е мишенката. Виждате, отпред пред нея има едно жълто топче. От 14-15 метра. Да покажем какво можем с тези стрели по топчето. Още първата стрела в топчето. Много интересно застана. Втората пак в топчето. Се удря и рикошет, дето се казва. Така. Третата не е. Четвъртата не е. Петата е направо в топката в средата. Малко по-читава стрела беше. Шестата не. Виждате, за кого иде реч. Седмата е там пак, в топчето. Осмата стрела. И така. Деветта. Десетта. И 11-та стрела. И да покажем какво сме направили. Нали? Всъщност, ето, предполагам, че се вижда. Виждате? Топчето, стрелите и така. Виждате, приятели? Това е тренировката ми от днес. Който го може и с не до там красиви и хубави стрели. Нали? Ето. И мишенката с топчето.